Това са Lenovo IdeaPad 320. Множественото число не е случайно, защото и трите лаптопа са един и същи модел, но с много ефектни и запомнящи се цветови разновидности. В първата част на видеоревюто, което DigitalBG им посвети, разгледахме именно видимото за очите в дизайна и периферията. Разбрахме от какви устойчиви на амортизация материали са направени IdeaPad 320 и направихме няколко различни теста с тях, включително и за здравина и саунд тест на вграденото озвучение, който определено успя да ни изненада приятно. В случай, че сте пропуснали да гледате въпросното видео, директен линк към него ще намерите тук долу, но кликнете там след малко, защото сега предстои да ви запознаем с хардуера на тези интересни машини. Да започнем от дисплея, т.е. 15,6-инчов диагонал, достатъчно голяма зрителна площ за работа и забавление, но не прекалено, че да прави лаптопът труден за пренасяне между дома и офиса. Независимо, че тестваме бюджетен лаптоп, оставаме приятно изненадани от факта, че тук Lenovo са заложили на Full HD резолюция с 60 Hz. Така имаме достатъчно детайлно изображение с добро цветопредаване и яркост, позволяваща работа на открито, независимо, че дисплеят е с гланцирано покритие. Тук ще отчетем още нещо, което ни направи добро впечатление. Яркостта на дисплея е не само висока, но и равномерна. Разпределението ѝ е 89%, което значи, че при единичен свят на екрана няма да се забелязват ясно открояващи се по-светли и по-тъмни петна. От дисплея погледът ни преминава към клавиатурата. Тя е с островно разположение на бутоните и се оказва достатъчно удобна за продължително писане на текстове. Затова основно спомага ергономичната форма на бутоните с размер на страната 15 мм и голямото разстояние помежду им, като то не е постигнато за сметка на липсата на numpad номерационен блок в дясно. Той, както и друг път сме казвали в ревютата си, е много удобен за игра на игри и бързи пресмятания. Единствените по-сбити бутони, които е възможно да натискате по грешка в комбинация, са стрелковият курсор и наклонената черта до Enter. Бутонът за активиране, типично за Lenovo, се намира в горния десен ъгъл на клавиатурата. Multi-touch touchpadът на IdeaPad 320 също е достатъчно голям. С размери 105 на 70 мм, той е идеален за работа. Повърхността му наподобява стъкло и по нея пръста се пързаля много по-лесно, отколкото върху обикновена пластмаса. Ходът на бутоните е къс и отсечен, а звукът, който издават, не е прекалено шумен. Като хардуер при своя IdeaPad 320, Lenovo също са заложили на удачна комбинация, която хем няма да направи цената на лаптопа прекалено висока, хем в същото време е достатъчно надежна за работа и забавление. В основата й стои централен процесор Intel Pentium N4200. Четириядреното Apple Lake CPU е модел от края на миналата година. То е изработено по 14 нанометрова технология и има 2 мегабайта L2 кеш, като стандартно работи с 1,1 ГГц тактова частота. До тук нищо интересно. Впечатляващата част е в това, че процесорът разполага с Turbo Boost технологията на Intel и при нужда от повече мощност автоматично се клоква до забележителните 2,5 ГГц, т.е. над двойно повече. Идеята на тази комбинация е при леки натоварвания процесорът да консумира колкото се може по-малко електроенергия, като това се отразява положително и на цялостното време за автономна работа на лаптопа. Партниращият вграден графичен процесор е Intel HD Graphics 505, при който максималната бърз частота е 750 МГц. Но това не е всичко. Тъй като се предполага, че на лаптопа може да работите с някои по-тежки графични програми или да играете игри, Lenovo са се погрижили IdeaPad 320 да има ресурс и за това. По тази причина тук намираме 8 GB RAM памет и самостоятелна видеокарта AMD Radeon 530. Тя разполага с 2 GB GDDR5 самостоятелна памет и максимална частота от 2250 МГц. За да унагледим качествата на това GPU, играхме играта Overwatch, където на средна графика отбелязваме 30 FPS. При малко по-тежкото заглавие Rise of the Tomb Raider и със същите графични настройки отбелязваме 15 кадра в секунда.
При тези сериозни натоварвания температурата на корпуса на лаптопа остава в норма. Измерваме средно около 30 градуса, като най-горещо е в горната лява част, където е изнесена решетката на охлаждането. За ниската температура до голяма степен допринася и липсата на механично движещ се хард диск. Вградената памет на Lenovo IdeaPad 320 е SSD с обем от 256 гигабайта. Батерията, която захранва всичко това, е литий-полимер акумулатор с 35 000 мВч капацитет. По време на тестовете ни те се оказват достатъчни за около 5 часа комбинирана работа с едно зареждане. А за едно пълно зареждане от 0 до 100% ще са ви нужни точно 2 часа, ако през това време работите с лаптопа. Или час и половина, ако е изключен.